Така, здравейте, върклаци, върклака тук. И днес, да, бекграундът е малко по-различен, свиквайте се с това. Но днес ще реагираме на новия трейлър, не е толкова нов, излезе преди седмица, даже може би повече. Трейлъра на WWE 2K16 или по-точно 2016-та, кеча, Oh Hell Yeah. И нека да видим трейлера и искам да ви го покажа, защото е много, много готин. Нека да го пущаме. Ето го тук, okay. Брок! Лезнар! И да, тук няма да има звук, защото имам някои copyright issues, които трябва да махна. Така че, да, виждате, играта изглежда много готина. Шеймъс в новия си вид, Стинг, Русев, виждате, Долф Зиглър, The Rock, Джон Сина, Джон Сина, Даниел Брайан, виждате, Райбак, Prime Time Players, отново с отбор, даже The Ultimate Warrior, виждате, Финн Бауър и Кевин Оуенс, виждате, доста, ще има доста нови кичисти, макар че просто, виждате Power Бомбата на Кевин Оуенс, виждате тук Сет Ролин срещу Дин Амброуз. Аркио на Шеймъс. Тук на сина. Как се каже, той е финишър на Сета. F5! Ето го и Стив Остин. Ето го скалата. Ще има 2K Showcase, ще има My Career. Ще направя още едно видео с реакция на My Career, т.е. няма да е реакция, ми ще ви обясня какво ще има в My Career. Доста готина кариера ще бъде в WWE. Нямам търпение да снимам на тази игра, просто страхотна игра. Но докато излезе тя, ще има клипове на 2015, така че Rise some hell! О, да. И тук имаме малко бонус. Да, разбира се, кой е това? Pre-order now. Арнолд! Арнолд, ти ли си? Ти ли си, момче? Терминатор! Ето го Арнолд Шварценегер. И ето го и Терминатор. Това е доста гъджър. Окей. Не знам защо са добавили Терминатора и Арнолд. Да. Не знам защо са добавили Терминатор и Арнолд, но да, Терминатор изглежда пич като цяло. Не знам защо са ги добавили, те не са кичисти, но добавили са ги, трейлър си е доста готин и като цяло ще му дам един плюс. Може да видите оригиналния трейлър отдолу в описанието, разбира се, нали, без моята реакция, но просто се баща сме, тук има муха. Но трейлъра си е доста готин и очаквам играта да излезе, така че да, надявам се и на вас да ви е харесал. Долу оригиналния трейлър, Facebook страницата, отидете, последвайте ме, защото ще има нови постове. Окей, хора, това беше всичко от мен, аз бях Върклака и не беше кой знае какъв клип, но просто исках да ви покажа новия трейлър и да, това беше всичко от мен, чао, peace!